Ето сега водовземането на река Златна Панега за ВЕЦ Румянцево. Има вода, пролетно пълноводие в момента. Ето баража и ето сега рибния проход. В момента църцори една водичка, която е нищо и никаква. Ето го надолу рибния проход, по който трябва да мигрират риби. Той дори не е изграден правилно, защото те през тази дупка ли ще се пъхат? Не, те по принцип би трябвало да минават. Ето рибния проход, седат едни локвички само. По принцип би трябвало да минават през тази голямата дупка. Да, защото аз не мисля, че в тази малка дупка. Така, не, през малката не могат. През голямата могат, трябва да минават, само че прага трябва да е по-ниско, отколкото е прага на бента. А не да представлява тази барикада. Нали? Даже са го доливали, като гледаме, малко са го надигнали за всеки случай, да не се прецака някоя риба да мине някой ден. И така.